и все пак. Някой щупи огледалото 7 години нещастна любов. Някой ми щупи огледалото. I even look good in a broken mirror. Кой е казал тази рима? Виж ми веждата ма, виж по средата ма. Гледай ма! Гледай. Това момиче дали няма пинсета в другата стая? Пак ли в другата стая? Има, тя остана за повече дни и не отиде на работа. Тя избяга от час, да знаеш. Не, защо? Без такива. При батко им харесва и остава. Само Нана не й харесва и се тръгна. Нана няма къде да й харесва, да разбереш. През 2 минути ти крещи на главата. Ти говориш нещо, нищо се задава някакъв въпрос, който няма нищо общо с курса на долара. Шофьорът пише някакви работи, сега дано да не ми съобщава лоша новина, че е спряно още сега. Добре. The goddamn driver. Мамка. Целия съм нацепен. Ръката ми! Но следвате как е? Още ще го правя по-добре днеска. Още някакъв ден целият ми нощ ще бъде тежка време. Да, повече няма да вземе магнезий и този шибан нос, защото не е толкова приятно. Магнезий от време на време е модно. Всеки може да е 24/7, малко. Но това беше един бенефис преди 40. Да. Следващия път когато вземе магнезий ще бъде най-школя на партито на G-Unit SMG, което ще има около 70 евро вход, който няма пари да се ебе в газа и да има. Това е. Нямаш ли пари за минаване на някъде друга или да не е при нас. Партито на SMG Unit ще фигурира Пимпан, Котенцето, Саймън Джи, този, онзи, още някои други лица. Ще се ограничим до най-много 4-5 и такова рапъра, които примерно 10 часа може да ви разбием главите от шибана музика. Don't make me use it, I got the Uzi, abuse it и това. Ние ще се бяткаме с униформите на SMG и това и ще напълним мишите си турбички. Да. Всеки ще напълни с такъв процент мишата с турбичка, с колкото е заслужил заслуги към холдинга. Естествено и зависимост от това. Но абсолютно всички от тези, които ще фигурират там, ще са прекалено доволни от финансовия резултат. Разбираш ли, мама? Да, бе. Да, бе. Да. Обявявам го сега. Започва кампанията по организирането, къде точно ще се състои това шибано парти, едно по рода си. След това парти вече out of the fucking country from Bulgaria against the shit. We going international. Поради тази причина шофьора отиде за инсулинови игли да се оцеля с шибан хормон тройна доза този път, защото искам да превъртя кокалите ми да се разцепят и да станат като шибан върголак Хю Джакман и да откача генерално. Това е. Разбираш ли, мама? Здравей, мама! Вярно ли, че искаш аз да ги подавам проститутките, да ги управляваш, да пишеш клиентите и да прибърш болон? Не, мога да си говоря. Сладолече си сладолече? Да? Ай си вземи. Искаш ли едно айспакче на вкусниците? Питам те, искаш ли? Не бих си говоря по-добре. Снощи великаме пак, аз чак да го рекламирам през цялото време. Ама, слушай, Мишо ми звънне и ми вика, брат, те го са го отменили. Вярно ли това? Забавно нямахме снощи. Да, защото Мишо ми звънне и ми вика, слушай, кажа Котенцето,
Ако иска да отида там с няколко стека малко са фърля без такова, пък ти през това време ще караш още хора да гледат да тъщат партии. Викам, няма проблем, казва основна на терасата. Мятам ги. Сега ще го прилежам към заведението и ще вкарам още 500 тераса вътре почта. Обаче звън да е вика от другите. Щеш да е много. А? Няма право. Защо го отмениха? Нищо не съм ми казал. Джорджа вика, няма да има партия. Кажи им нещо, кажи им, че изгубиха двоен бойче. Чули? Много. Кажи им му да го знаят. А? Нямаме контакти на сигурно. Купи майка да разиш. За другия път да знаеш как има партия. Аз съм много от разстояние да го помня, както на форбиден музика. Тези гея много важни. Да. И могат да се купи някакви къси, благодарение на малко и да се налагат с повече пари. Това трябва да се договори с хората, които ми почнат. Разбираш? Да. Там ще не спрята нищо и ще да проверява бутилки, които ще да се радва, но също ще да бъдат да гледа с колко е много успех. Ама кой да ги мисли тия работа, майко? Разбираш ли? Идеята са родили внезапно, за да може да се пачка дори бързо. Спокойно. Действи. И трябва да направим още една. Трябва да направим още една песни, по-зато по-аранжирано. Да дойде у вас да запишем, защото да мога да го направя у вас, мисля да звучи по-пешно. Добре, нещо, чакай първо да сложи вана, да имаме видео това, и един кът мога да направиш да раз, да влюбим, че с чакай, не, ще отдете. Не. Това беше до там, нещата. Единия, слушайте, едната може да се превърне да облюбе нещо, което няма да е проблем. Да замахне и да облюбим с така изолираща такова терасата. Станете други устери. Да. Но това няма да е веднага, когато той ще записва. Трябва да идваш на две екзамени, че бах ти човека се. Честно да е малко. Чай да видим 2 часа какво ще стане. 2 часа стане до това. Разбираш? Това е приятелко. Моля? Те ще ти кажат. Те ще ти кажат какво ще стане. Не, това е там.